ще видите Святия Дух. Амен. В друга светлина. Амен. Ще срещнете Святия Дух в друго измерение. Ще познавате Святия Дух на друго ниво. Амен. И когато това се случи, вие няма да спрете. Няма да спрете да искате повече и повече и повече от Него. Най-опасното място на земята е църквата на Христос, когато Святия Дух не е там. Ще го повторя още един път. Най-опасното място за човечеството е църквата, когато Святия Дух не е там. Един Божи човек казва, че Исус е Господ над църквата. Исус е глава на църквата. Словото го казва. Исус е над църквата, а Святия Дух е Господ в църквата. Исус е Господ над църквата. Святия Дух е Господ в църквата. Не можеш да правиш Господ, господар на църквата, или глава на църквата, или водещия на църквата, ако не позволиш Святия Дух да бъде Господ в църквата. Нали знаете обаче, че църквата не е сградата? Това си ти. Защото там, където е Исус, там е и Святия Дух. Те са неразделни. Исус каза, ще ви спратя друг утешител. Той мен ще ме прослави. Исус каза също още, никой не може да дохожда при Отца, освен чрез мен. Това казва Исус. Но никой пък не може да дойде при Исус, освен чрез Святия Дух. Което говори, че всяко място, не само църквата, може да бъде най-опасното място, там, където Святия Дух не управлява, не господарува. Словото на Господа казва, там, където е духът на Господа, там е какво? Истинският превод на този стих е, там, където духът на Господа е господар, там е свобода. Имаме ли лудници в България? Имаме ли лудници в България? Имаме ли проституция в България? Имаме ли наркотици в България? Имаме ли лоши неща в България? Духът на Господа е там, обаче защо все още има лоши неща? Понеже не го направиха господар. Искам тази служба да ви запозная с най-отхвърлената личност на земята. И това е Святия Дух. Хората си мислиме, че най-отхвърлените хора на земята, това сме ние хората. Но ние се лъжим. Най-отхвърлената личност на земята, това е Святия Дух. И то отхвърлена. То отхвърлен от църквата. Понякога християни чувам да се подиграват с Израел за това, че са отхвърлили Исус. А, вика, те са отхвърлили моя Господ. Затова виж какво се случва с тях. Така е. Прав си. Но днес църквата отхвърля Святия Дух, както Израел отхвърли Исус. Не случайно църквата става най-опасното място, когато Той не царува там. Не случайно без Духът на Бога молитвата ни ще бъде мъчение. Колко пъти вие сте се молили и излизате от молитва натоварени, измъчени, и дори съжалявате, че сте се молили, защото просто беше голямо мъчение. При положение, че молитва трябва да бъде място на почивка, място на утеха. И цялата работа не е, защото ни си казал правилният код като молитва или правилните думи като молитва, а защото не е присъствал специалиста на молитвата. Защото Словото на Господа казва, че Той ни учи
да се молим чрез нашите неизговорими стенания. Дори молитвата ни ще бъде голямо мъчение без Него. Без Духът на Бога живота ни ще бъде оцеляване. Просто ще оцелеем. Ето защо искам тази личност, тази служба да бъде позната за вас в друга сфера, в друго ниво. Святия Дух не е просто говорене на езици. Святия Дух не е просто украшението на молитвата ти. Святия Дух не е украшение на живота ти. Святия Дух е специалиста на живота ти. Святия Дух е Бог, колкото Отец, толкова Исус. Без Духът на Господа, църквата се превръща в традиция. С това вие ще забелязвате проповедникът да буксува. Хората идват на църква на това и се казват, там ще намеря почивка или утеха, ще чуя нещо, което ще ми помогне. Влизаш вътре натоварен, излизаш повече натоварен. Свободата не я предлага каквато и да е църква. Свободата я предлага Духът на Господа. Там, където Духът на Господа господарува, а не просто присъства. Само защото го имаш в твоя живот, не означава, че Той те има. Ние всички имаме Святия Дух. Тези, които сме приели Христос. Колко от вас сте приели Христос за свой личен спасител? Ние всички имаме Святия Дух. Ние всички имаме Духът на Бога, трето лице на Бога в нас. Но не всички Той ни има нас. Ние го имаме, това е добрата част. Но ако Той ни има, е свърхестествената част. Когато ние го имаме само, ние ще му кажем какво да направи в животът ни, какво да снабдява в животът ни. Но когато Той ни има, Той ще ни води като синове. Онези, които са водени от Божия Дух, те са синове. Тоест, не ние го управляваме, Той ни управлява. Святия Дух не е просто говорене на езици. Това е причината без Духът на Бога църква да се превръща в традиция. Без Духът на Бога ще разбираме Неговото Слово погрешно. Колко от вас изпомните за фараона, когато разпозна Йосиф? Помните ли? Фараона сънува сън за 7 добри години и за 7 лоши години. Помните ли? Да, те са били крави под формата, нали, на годините. 7 крави, добри, 7 мършави крави, които говорят за 7 години, добри и лоши. Фараона го е сънувал, но фараона не е могъл и нямаше да може да разтълкува съня без Йосиф. Фараона имаше този сън. Ние имаме Библията. Но фараона без Йосиф нямаше да разбере тълкованието, значението на този сън. Ние имаме Библията, но без Святия Дух няма да разберем значението на всичко, което се пише в тази Библия. Разбрахте ли ме? Това, че фараона получи съня, не е достатъчно. Трябваше му някой, който да му покаже цялото разбиране. Не е достатъчно да имаме Словото пред нас или в нас. Някой трябва да ни разкаже, да го отключва, да го освободи, да ни покаже стойността, понеже Той е авторът на Божието Слово. Това е причината мнозина хора днес да четат Божието Слово и да не го разбират. И не само, че не го разбират, те претендират, че говорят правилните неща и затова вкарват хората в ереси. Без Духът на Господа посланията ще бъдат погрешни. Без Духът на Бога ще станем религиозни. Виждали ли сте църкви религиозни? Отговорете ми. От какво се получава? Ще ви кажа. Когато няма движение на Святия Дух. Когато движението просто е блокирано. Когато няма движение на Святия Дух, няма нови неща. Чувате ли ме? Няма нови неща. Нека да ви говоря малко откровения. Еклесиаст казва, няма нищо ново под слънцето, така ли е?
Отговорете ми. По-силно, отговорете ми. Когато го прочетох това, казах Еклесиаст, ти си прав, но за твоето време. Няма нищо ново под слънцето. Ще кажеш, чакай бе, ти не си ли под слънцето? Слънцето е над мене, но имам добри новини. Той ни се възкреси и ни постави в небесни места да седим отдясно на Отец, който говори, че ние сме на по-високо ниво над слънцето. Еклесиаст, ти си прав за твоето време, но Бог е поставил църквата в небесни места. Който говори, понеже той е казал, няма нищо ново под слънцето. Вярно е. Затова ако живееш под слънцето, това ти е проблема да няма ново движение в твоя живот. Но когато си над слънцето, отясно на Отец, ето аз правя нещо ново. Няма ли да го видите, каза Господ? Няма ли да го видите? Религия. Хора влизат в религия, когато няма нова песен. Когато няма ново соло. Когато няма ново движение. Нека да ви кажа нещо. Когато влизаш в църквата и знаеш кой ще е първо, второ, трето, четвърто, пето. Ти знаеш цялата програма. Там не е Бог. Движението на Святия Дух те освобождава от познато ежедневие. Когато Моисей трябваше да се срещне с Господа, той взе шатрата си и я изкара извън стана. Тоест, извън познатото ежедневие, извън програмата на църквата, извън библейските програми, извън всичко това, което е познато, познато, познато. Защото ако не падне, това ще ви съкруши в добрия смисъл. Ако не събаряте от умовете ви и знанието ви за Бога, вие няма да може да продължите да познавате Бог в другите му сфери. Ако ти си кажеш, аз знам доста, спираш да познаваш Бога. Защото на небето няма да има такава конференция от сорта. Да кажем, когато отидем на небето и след милиарди светкавични галактически години, там не знам си какви измислени години, няма да има конференция от сорта, Бог да се яви да каже, ей, днес ще ви покажа последното нещо за мен и вече всичко ще знаете за мен. Няма да има такава конференция. Щото Той е началото и краят на твоя живот, но Той няма начало. Объркани ли сте вече? Радвам се. Той е началото и краят за твоя живот, понеже ние имаме начало и ние имаме край на този свят. Но Той е извън битието. Вие да не си мислите, че Исус, като се е родил на земята, Той тогава се е родил като Господ. Той се родил като човешкия син, но той винаги съществуваше преди всички нас. Чухте ли ме? Чухте ли ме? Движението на Святия Дух ще те предпазва от религия. Ето защо трябва да имате божествени взаимоотношения с Него. Без Духът на Бога ще пеем, но няма да го прославим. Църквата пее за Господа. Но дали го прославя е друг въпрос, понеже Исус каза, ще ви спратя друг утешител и той мен ще ме прослави. Да прославим Бога не е просто да му кажем величая те, достоен си. Слизам от сцената и почвам да живея отвратителен живот. Кажете ми това хвала ли е към Бога? Без Духът на Бога ние просто ще пеем, но няма да го прославим. А за да прославим Господа, един Божи човек казва нещо много важно. Казва, проповядвай! Ако е нужно, кажи нещо. Който говори, че проповядването не е думи. Проповядай! Ако е нужно, кажи нещо. Проповядването е начин на живот. Без Духът на Господа, ние не можем дори да прославим Бога. Просто ще си пеем. Без Духът на Бога, ние не можем да обичаме. Понеже Той изля заедно с Духът си Неговата любов. Без Духът на Бога, ние ще мразим. Ние ще бъдем специалисти по мраза.
омразата си так, по такъв начин ще я... пресъздадем в обществото или пред очите на някой, че така ще мразим, че дори ще го канонизираме като доктрина, че омразата, видиш ли, е от Бога. Само че, може би, на твоя Бог, но не и на моя. Без духът на Бога ние можем да мразим. Без духът на Бога ние ще ходим в лъжа, понеже Святия Дух дойде да издигне Исус, който е истината. Без духа на Бога няма да имаме утеха и помощ, понеже Той е помощник и утешител. Пълните със Святия Дух. Тяхната посока знаеш ли къде е? Хората, които не са в взаимоотношение със Святия Дух, може да имат Святия Дух, нали? Знаете, преди малко я казах. Сложиха го в някой ъгъл на живота си и те си броят проблемите и се опитат да решават проблемите си без него. И затова ходят намръщени и натъжени и гледат само надолу. Като заспиват, гледат в една точка. Даже не могат да заспиват. Лягат и гледат в една точка и се казват как да реша проблемите. Но в Деяния на апостолите 7 глава 55 и 56 стих там се казва: а Стефан, като беше пълен със Святия Дух, погледна към небето. Пълните със Святия Дух погледат им към небето. Там, откъдето идва помощта ни. Стефан погледна към небето и видя Божията слава и Исус стоящ отдясно на Бога, не седящ. Като цяло Исус седи отдясно на Отец, но понеже ситуацията в момента е сериозна, убиваха Стефан с камъни, който говори, че Исус не си седи на трона, докато някой умира за него. Той се изправи на нозете. А когато царят на царете се изправя на нозете си, цялото небе се изправя. Който говори, че Исус се изправи на нозете, за да посрещне, като добре дошъл в славата на Бога, дякон Стефан, който погледна на небето, а не на камъните на хората. Имаме много да се учим, докато стигнем дълбоки взаимоотношения със Святия Дух. Исус е стоял на нозете си, защото го е грижа, защото почита и оценява страданието ти за Него. И каза: ето виждам небесата отворени, човешкия син стоящ отдясно, стоящ, не седящ. Да, Исус седи. Но когато нещо се случва с теб, Той си справи на носете си. Но кои могат да видят това? Може ли се представите? В момента Стефан го пребиват с камъни. И учени казват, че апостол Павел, като Савел, пазеше дрехите на онези, които убиваха Стефан с камъни. Но учени казват, че Павел е бил негова роднина. Затова е пазил дрехите на другите, защото все пак са роднини. Но Стефан не е погледнал и не е броял камъните. Не си е казал: защо, Господи, това се случва с мен? Стефан, като беше пълен Святи Дух, значи можеш да се изпълниш със Святи Дух не само като се молиш, не само когато си в божествено присъствие. Можеш да бъдеш пълен със Святи Дух и когато някой застава срещу теб, поглеждаш към небето и той те изпълва и виждаш небето отворено, Исус стоящ на мозете си за теб и пред теб. Да бъдеш изпълнен със Святи Дух. И дори тогава, когато някой говори срещу теб, някой застава срещу теб, иска просто да ти отнеме живота. Застрашавате, заплашвате. Вместо да броиш камъните и думите на хората, как са го казали, що са го казали, точно в този момент той забрави болката на камъните, той забрави за неговият роднина, който пази дрехите на онези, които убиваха братовчет му.
Пълните със Святия Дух, погледа ми към небето. Пълните със Святия Дух. Не се вторачат в проблемите си. Ах, какъв проблем! Ах, какво ще правя? Небето! И Божията слава. Ако случайно сте виждали в църквата един лидер да се натоварва и да носи целият товар на църквата, а всички останали просто не носят, не ги интересува. Причината е само една. Числа 11 глава, 16 и 17 стих. И Господ каза на Моисей: събери ми 70 мъже измежду Израелевите старейшини, за които знаеш, че са старейшини на народа и негови надзорници, и ги доведи при шатър за срещане, за да застанат там с теб. И аз ще сляза и ще говоря там с теб и ще взема от духа, който е на теб. Той изговори за Божия дух, който сложил върху Моисей. И ще сложа на тях, за да носят товара на народа заедно с теб, за да не го носиш сам. Тоест, ако лидери не ги виждате да носят, оставят на един, далече са от духът на Господа. Чухте ли ме какво казах? Дори товар в църквата не може да носим без Господа. Дори товар не можем да носим в дома на Господа без Господа. Дори товар. Всеки товар, който идва в живота ти, е защото Бог е положил духът си върху теб. И ти носиш, защото Той ти дава сила да го носиш. Днес ще се опитам да ви приближа при Бога на славата, който не е бил познат като Бог. Просто е бил говорен на езици за вас. Всяка личност от Троицата, като Отец, Исус и Святи Дух, има специфично помазание в живота си. Вижте, ние не вярваме в три различни Бога. Ние вярваме в един Бог. Кажи един Бог. Кажи един Бог. Не Бог с три глави. Кажи един Бог. В три лица. Коринтини 13:14. Благодатта на Господ Исус Христос и Божията любов. И Божията любов. Тоест, любовта на Отец. И общението на Святия Дух да бъде с всички вас. Амин. Чувате ли ме? Благодатта на Христос, любовта на Отец и общението на Святия Дух да бъде с всички вас. Вижте, благодата я разбираме. Божията любов, надявам се, че не я разбираме. Проблемът е обаче, че не разбираме общението на Святия Дух. Чуйте ме. Бих казал, че тази проповед, която я проповядвам, е най-важната от всички важни проповеди, които някога съм говорил на тази земя. Тя може да трансформира живота ви. Понеже се казва общението на Святи Дух и ние автоматически си казваме, а, не е лошо, ама, какво толкова общението на Святия Дух? Демек да общувам с него. Не, това е повече. Кажи повече. На гръцки език общението буквално означава койнония или кинония, който означава общение. Вижте обаче, буквалното съдържание или реалността на състоянието като това какво Святия Дух иска да имаме с него, когато става въпрос с неговото общуване или взаимоотношение. Вижте как ще го чета. Благодата на Господ Исус Христос и Божията любов и общението на Святия Дух, т.е. общение означава съюз, значи и съюза на Святия Дух. Общение означава на гръцки сдружение, значи е сдружението на Святи Дух. Общение означава също и братство, значи и братството със Святи Дух. Общението означава общуване, значи общуването със Святи Дух. Общуване означава също близки връзки и помощ на Святия Дух. Чуйте това. Парична помощ. Буквално на гръцки койнония означава парична помощ. Тоест, благодата на Христос, Божията любов и паричната помощ на Святия Дух да бъде с всички вас. Амин.
Ако беше буквално написано и парична помощ на Светък да бъде всички вас, тогава Светък ще бъде най-голямата обичана личност. Но хубавото е, че откровението е само за онези, които търсят. За едни ще бъде просто общение, а за други много повече от общение. Общение, който говори на гръцки, че освен парична помощ, казва благодаяние. Значи, благодаянието на Святия Дух да бъде с вас. И благотворителност, и благотворителността на Святия Дух да бъде с вас. Щедрост, споделяне. Щедростта на Святия Дух да бъде с вас. Виждате ли? Колко много повече може Святия Дух, отколкото ние се представяме. Паричната помощ, а пък вие тичайте по различни системи, по различни разни неща да правите пари, да... Чуйте ме, вие забравихте, че Той ни дава сила да придобием богатство, а? Той ни дава сила да придобием богатство. Дори пари не може да правиме без Него, разбирате ли ме? Святия Дух е повече отговорен на езици. Римляни 8, 13 и 14 казва, защото ако живеете плътски, ще умрете, но ако чрез духа умъртвявате действията на тялото, ще живеете. Кажи, ще живеете. Понеже които се водят от Божия дух, те са Божи синове. Ако искате да разберете дали сте синове и дъщери на Господа, водени ли сте от Него? Или вие си имате личен план и посока на вашия живот? Водените не изпреварват Господа. Ония, които чакат Господа да им даде инструкции, насока, посока. И ония, които чакат Господа, имат дълготърпението, което е плод на Святия Дух. Те не бързат да бягат. Тези, които бързат да бягат, е защото са спряли да вярват. Праведният чрез вяра ще живее, не с бягане. Не случайно. Не случайно. Евреите през голямата скръб ще бъдат спасени чрез бягане. Не случайно се казва, бягай Лоте за живота си. Не случайно Исус в Матея 24 глава, Той им казва, когато видите всичко това се случва, бягайте по планините, не казва вярвайте. Вярата е тази, която ще изстрела в изобилния живот. Но тази вяра не идва от Фейсбук. От любимия ти сериал. Тази вяра не идва от общението ти с клюкари. Вярата ти, която ще ти стрелва в изобилен живот, не идва от това, което ти си мислиш. А идва от къде? Кажете ми. Дори от Божието Слово не идва, а от Христовото Слово. Аз правя разлика между Божието Слово и Христовото Слово. Ще кажеш, как така бе? Не е ли едно? Едно е, но в Божието Слово го има и Авраам, и Адам, и Давид, но нито един от тях не отишъл на кръста, а Христос. Святия Дух е личността, която може да ни даде това, което целият свят не може да ни даде. В моята Библия се намира в Първо царе, 10 глава, 6 стих. Самуил казва това на Саул. Тогава Господният Дух ще дойде върху тебе и ще пророкуваш с тях, с множество пророци, и ще се обърнеш или ще се промениш в друг човек. И Самуил му дава инструкции. Когато срещнеш на Божия хълм, дружина пророци, които хвалят Бога, слизат от Божия хълм. Когато ще ги срещнеш, Господният Дух ще дойде върху теб. Кажи, Господният Дух ще дойде върху теб. Кажи го пак, Господният Дух ще дойде върху теб. Обърни внимание, че не казва в теб. Кажи върху теб. И няма да клюкарстваш, нали? Не пише за клюкарстване. Говори, ще пророкуваш. Значи, когато пророкуваш, е дело на Святия Дух. И ще се обърнеш, или ще се промениш в друг човек. Кой променя тогава? Кажете ми, кой променя? Сега разбирате ли защо хората не са променени в църквата, нито в домовете си, понеже са далеч от този Божий Дух? Алелуя!
Те са далеч. Езекиил 37 глава, от 1 до 7 стих. Там се каза, ръката на Господа беше върху мен и ме изведе чрез Господния дух и ме постави насред полето, а то беше пълно с кости. Преведе ме наоколо покрай тях. И ето бяха твърде много по лицето на полето. И ето бяха твърде сухи. И ми каза, сине човешки, мог ли доживеят тези кости? Каза, Господи Боже, ти знаеш. И ми каза, прокувай за тези кости. И им кажи, сухи кости, слушайте Господното слово. Колко е важно да слушаш Господното слово, без значение кое е състоянието ти. Колко е важно да слушаш. Дори да не ти се слуша. Да. Дори да не ти се слуша. Остави, ако си вкъщи, пусни някаква проповед. Да не ти се слуша. Просто остави да се върти в дома ти. Ще трансформира стаята ти. Ще трансформира атмосферата. Без да осъзнаеш обаче, без ти да слушаш с тези уши, някоя част от тебе ще слуша. Ще кажеш, как така е възможно? Айде сега тогава да видя дали виждате това, което аз виждам. Сухи кости! Слушайте Господното Слово. Абе, това са кости, няма меса, няма уши. Как тези сухи кости ще слушат Словото на Господа? Нека да ви кажа, природата разпознава Духът на Господа. Животните разпознава Духът на Господа. Не ми ли вярвате? Когато Божият ковчег, филистимците са го качили на една каруца и са поставили две крави. Кравите са плакали, докато са возили Божието присъствие, ковчега на Господа в Израелската земя. Плакали са! Кравите са плакали! Което говори, че животните разпознаха Божието присъствие, но не и народа му. Сухите кости. Пусти си слово, пусти си хваление. Дори тези уши да ни слушат. Болната част, понеже тук говори за сухи кости, т.е. мъртви сухи кости, нищо не става от тях. Пусти хваление. Пусти слово, божествено слово, не което и да е. И ще видиш, болната част в теб, словото ще се вплита, ще попива всяка твоя кост, ще попива всяка твоя част. И изведнъж ще кажеш, а какво става? Нещо съм по-добре. По-добре. И там, където си слаб, ще бъдеш силен. Защото, чуйте ме какво ще кажа, словото на Господа не влиза само тук. Влиза от всякъде в твоят живот. Ще ви кажа друго. Сето ли ще благодаря ти? Колко от вас вярвате, че той е тук? Той в момента, това, което ви проповядам, не ми е проповедта. Буквално чувам глас, виждам картини и ги следвам. И за това ви говоря. В момента сетък ми показа как Саул отиваше да убие Давид и докато Давид със всички пророци там пророкува, той навлиза в тази атмосфера и той почва да пророкува. Като навлизаш в атмосферата на трансформация, ти ставаш същия. А отиде с мотив да убие Давид. Какво се е променило? Навлязал е в друга зона, където атмосферата е нажежена с Божието Слово. И вижте кое е най-красивото. И пророкувах, нали, прескочих малко, пророкувах както ми беше заповядано и настана шум, когато пророкувах и ето, брожение и костите се събраха кост с коста си. Кажете кост с коста си. И да кажем, преди много години вятърът или нещо е минало, каквото и да е, скелето на някой не е било цяло. 100% главата на някой е бил някъде, крака на някой някъде. И да кажем, едната част, да кажем, единия крак, скелето на крака на едното скеле, е някъде там, а другото там. И когато той започва да пророкува и се казва, че стана шум, вятър и словото на Бога казва, че събра се кост с коста си. Чуйте ме, чуйте ме.
Често пъти ние се опитваме да си търсим нашата кост, която предполагаме, че е наша. И вкараме тази кост в църквата и после разбираме, след като прави големи били, че тази кост не е била от нас. Ако има фалшиви лидери в църквата и по-натам има ръцепление, проблеми и ситуации, кост с коста не е било на място си. Та кост не продължи на това скеле. Скеле означава структура. Без правилна структура не можеш да градиш. Ако има ръцепление, ако има разводи, ако има разни неща, говоря за църквата, е защото някой си избрал тази кост, понеже така му харесва. Но когато той пророкува, духът на Господа ги събра правилната кост с другата правилна. И сега вече да кажем, тия кости като нозе са 39-ти номер или 40-ти номер или 41-ти номер, когато дойде и плътта, и сухожилията, и всичко, той можеше да си вкара краката в един и същи размер. Но представи си костя, която ти си избрал. Той е 41-ти, а ти си примерно 38-ми. И когато започваш да ходиш, после чудиш, абе този лидер, защо толкова се бави? Абе, аз бързам, той се бави, защото костта му е с по-малък номер. И тази кост ти си я избрал. Може ли да видите Словото на Господа по начина, по който ви го освобождавам? Нарича се пророчески поглед. Ама къде го пише? В моята Библия. Дори без духът на Господа не можем да съберем правилен екип. Това имам предвид. Без духът на Господа не можем да създадем правилно семейство. Ще се ожениш за неправилен човек и ще се стъжни живота. После ще бързаш да се развежеш, да можеш да се освободиш. Не можеш. Вързани си край! Чули ме? Край! Ама неправилен е да си мислил. Създал си деца. Ще търпиш. Ама не мога. Не можеш, не мога. Къде са ти били очите? А? Дори да е грешен партньор, щом си се оженил, имаш граждански брак, имаш деца, забрави за развод. По-скоро моли се за трансформация. Решението не е бягане. Решението е вярване. А за онези, които още не са се омъжили или оженили, ето това е за вас. Духът на Господа и ще ви събере от единия край до другия. Ще те събере. Не си избирай сам коста си. Ще ти се стъжни. Без духът на Господа дори екип не може да направим. Без духът на Господа семейство не може да създаваме. Почвате ли да се влюбвате в Святия Дух? Ако в църквата не се говори за третата личност, те няма да я желаят. Ако искаш отношение и взаимоотношение със Святи Дух, търси и учи всичко за Него. Казах, търси и учи всичко за Него. Ако искаш взаимоотношение със Святи Дух, не критикувай хора, които са пълни със Святия Дух. Ако искаш взаимоотношение със Святи Дух, не говори против хора, които са пълни със Святи Дух. Никога не атакувай помазанието на Святи Дух в живота на някой друг. Почитай помазаните хора, защото Саул, когато атакуваше помазанието върху Давид, помазанието никога не се върна в Саул. Но Давид винаги почиташе помазанието върху Саул, затова помазанието почиваше върху Давид. Внимавайте да не похулите Святи Дух, като отдавате слава на демоните за чудесата, които Святи Дух прави. Какво означава да похулваш Святия Дух? Да кажем, ако виждате в момента, че Святия Дух ме употребява. И да кажем, стават някакви чудеса. И вие виждате делото на Господа, докато ви говоря. И ти казваш, това човек не е от Бога. Това човек, дяволът е с него. Това е похулването. Защото Святия Дух върши делото си и ти отдаваш
тази слава на демоните. А, дяволът работи с него. С две думи, чудото или каквото е да направи определения човек. Случай е аз, давам пример с себе си. Това, демек, всичко това, което правя от дяволът и де-факто това, което в момента правя, не е от Святи Дух, а от дявола. Де-факто славата, която трябва да получи Святи Дух, я даваш на демоните. Това е похуване. Спрете да говорите срещу помазанието, ако искаш помазанието да почива върху твоя живот. Не угасвай духа. Не наскърбявайте Святия Дух. Ефесяни 4, 30 и 31. И не наскърбявайте Святия Божий Дух, в когото сте запечатани, за деня на изкуплението. Не се бунтувайте. Хора, Святия Дух, ако искаш да почива върху твоя живот, почитай Святия Дух живота на другия. И нека да ви кажа какво ще се случи. Когато търсиш всичко за Святия Дух, когато се интересуваш за Святия Дух, когато почиташ Святия Дух живота на другите, когато искаш да бъдеш пълен със Святия Дух, когато молитвите са ти пълни със Святия Дух, когато жаждата ти е към Него, казваш: Господи, изпълни ме, Святи Духе, искам да те познавам. Чуй ме добре. Той ще го чуе. Ай, не ме разбрахте. Той ще го чуе. И когато го чуе, той ще дойде с радост да те спава. Мога да ви го покажа в Библията. Искате ли? Казах, искате ли? Имаше една жена, вдовица, чиято мъж умря, бил е ученик на Елисей. Идва жената с двете си деца и казва: Господарю, моят мъж, твоят ученик е умрял сега за модавецът, нали, за ложната къща, иска да ми вземе децата, понеже дължа пари. Той казва: какво имаш в къщи? Тя казва: малко масло, нали? Иди в къщи, вземи немалко нови съдове от съседите, влизай в дома си, затвори вратата и с децата си наливай, след това иди продай и си плати заеми. Помните ситуацията, нали? Нали така? Словото казва, че в един момент майката каза на сина си: дай ми още един съд. Помните ли? Помните ли? И той каза: няма съд, и маслото престана. Който говори, че маслото, който е духът на Господ, може да чува. Маслото престана, когато няма съд. Нали? Надявам се, че виждате, че има една малка чаша и по-голяма. Нали така? И това е Бог. И ти казваш: Господи, искам повече от теб. Господ казва: добре. Ти казваш: Господи, още моля те, изпълвай ме с теб. И Бог го прави, обаче в един момент спира. И ти казваш: защо, Господи, искам повече от теб? Господи, защо си спрял? Нямаш място. Нямаш място. И какво да направя? Разширявай себе си за мен. Тогава ти му даваш малко повече място в теб. Ти казваш: Господи, сега ще имам повече от теб в мен. Повече от теб в мен. И той спира, понеже няма място. Ти пак казваш: Господи, защо си спрял? Разширявай себе си за мен, за да имаш повече от мен в теб. Така че колкото повече място даваш, толкова повече ще имаш от него. Колкото повече място му даваш, толкова повече ще имаш от него. Добре. Исус го е казал: който е жаден, да дойде да пие. Силата на това да имаш повече от него е да жадуваш за него, да копнеш за него. Най-великото библейско училище. Не съм против библейските училища. Учете. Имайте знание за Бога. Но най-великото библейско училище е твоята уединена стая. Твоите взаимоотношения с Бога. Там, където ще видиш реалността. Там, където ще пиеш от първа ръка. Помазание се прави в затворени врати.
Това го каза Елисей на тази жена. Влез вътре с синовете ти и наливай. Вратата беше затворена и маслото там се увеличаваше. Масло. Масло се получава в уединеното място. Ако виждате помазан човек на сцената, не е защото е минал библейско училище, а защото е срещнал царя на царете. Искам да се влюбите в Святи Дух. Искам да се изправите. Знам, че ти си тук. Знам, че ти си тук. Знам, че ти си тук. Царува. Изпълвай ме с теб, Святи Душе, правя място в себе си за теб, да ме изпълваш с теб, да ме изпълваш с теб. Искам повече от теб в мен. Аз искам повече от теб в мен. Аз искам повече от теб. Кажи го, изпей го с мен. Аз искам повече от теб в мен. Кажи го. Аз искам повече от теб. Кажи го. Аз искам повече от теб в мен. Кажи го. Аз искам повече от теб в мен. Повече, повече. Аз искам повече от теб. Хайде, църква, изпей го. Това е твоята молитва. Това е твоята молитва. Изпей го. Аз искам повече от теб в мен. Аз искам повече от теб. Кажи го. Аз искам повече от теб. Аз искам повече от теб в мен. Аз искам повече от теб в мен. Моля те, царувай в мен. Аз искам повече от теб в мен. Аз искам повече от теб в мен. Аз искам повече от теб. Моля те, царувай в мен. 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 Бог ще направи нещо в техния живот. Това е много сериозно. Изпълвай ме, изпълвай ме, изпълвай, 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 изпълвай. Исус е специалист по изцеление на всяка душа. Исус може да бръкне там, където никой не може. Той е светлина, дори в най-дълбоката тъмна нощ. Той е светлина, той е светлина. Благославим живота ти. Никога повече да не видиш самота, скръб и тъга. Моля се за твоя син, да бъде трансформиран и възстановен.